обърнем към Симеон Матев, климатолога Симеон Матев, който е на пряката ни линия. Ще ни каже сега, Симо, какво време ни очаква през следващите дни. Защо? Защото излезе информация след бедствието на много места в страната, че се появява един силен вятър, че след това пък започва едно рязко затопляне, но за кратко, и пак чакаме снеговалежи в края на седмицата. Така ли е? Здравейте, общо взето е така. Динамично време ни очаква през следващите дни. Действително, след бедствието, което все още не можем да се отърсим от него, поне времето до някъде така допринесе за по-бързото справяне, с оглед на това, че температурите се повишиха и ледения капан, да го наречеме, започна да отпуска. Днеска така е едно променливо време. Отново ще превали, макар и слабо, дъжд и сняг в равнините. По-важното е, че в четвъртък, в петък и в събота валежи в нашата страна няма да има. Най-опасните явления за тези три дни, през които няма да имаме валежи, ще бъде мъглите в четвъртък сутринта и силните ветрове от югозапад-запад в петък и в събота. Тези силни ветрове няма да достигат поне в по-голямата част от страната опасно високи скорости на поривите. Само на места северно от планините, по някой северен склон, е възможно да надхвърлят 80-100 км в час, но това ще бъде за кратко. По-същественото с този вятър ще бъде затоплянето, което очакваме. В събота на много места в Източна България, по крайбрежието на морето, температурите ще достигнат 20-22 градуса и спокойно можем да кажем, че от зимно начало на седмицата ще отидем към един почти летен нейн край. Какво значи това почти летен затоплене? Като температури? Какво означава това? Да, като температури означава по Черноморието 20-22 градуса. Еха! В централните части, да, на страната между 13 и 18. Най-хладно ще остане в местата с дебел сняг, планинските части на Западна България, северозападните райони, където пък ще има мъгла, там температурите ще бъдат по-скоро близки до 10, а не до 20 градуса. Но при всички положения това затопляне ще обхване цялата страна, включително и планините. Там може да се създаде проблем заради бързото топене на дебелия сняг. Наводнения възможни ли са от тази гледна точка? Да, точно това исках да обърна внимание, че е възможно някои реки близо до планините така да повишат доста своите нива от бързото топене на снега. Говориме за петък и събота. В неделя температурите отново ще започнат да се понижават. Отново ни очакват валежи. Неделя след обед и нощта срещу понеделник. С застудяването валежите в северна, в Западна България отново ще преминат в сняг, но тези снеговалежи и изобщо валежи, които очакваме в края на тази, в началото на следващата седмица, няма да бъдат толкова обилни, колкото бяха през миналата седмица. Но като цяло може да се заключи едно динамично време, с честа смяна на въздушни маси с различен характер, сами виждате, от чисто зимни до почти летни стойности. И това време ще запази своя характер и през първите дни на декември, когато, особено в средата и края на следващата седмица, отново се задават процеси, които трябва да следим изкъсо, защото ще ги следим. Отново е възможно да доведат до проблеми. Ще ги следим с теб, Симо. Благодарим ти много за тази информация. Както казваме винаги на всеки наш разговор на неговия финал. И нека, давай! Времето бъде с вас! Дано, дано, с всички нас. Благодарим ти, климатологът Симеон Матев, в ефира на твоя